Докато си работим едно много бързо включване, да напомниме как да обслужваме нашите скоростни кутии. Този път напомням за типтрониците от новите поколения, как трябва да се обслужват и как изобщо нашите кутии могат да останат здрави. Нещо, от което доста често от вас чувам, криз, ритъм и кутията между втора и трета, или пък имам свирене назад, или пък имам някакви различни аномалии с типтроника. Какво да правя, как да реша проблема, трябва ли да отварям кутията? Отговор на всичките ви въпроси в това включване. Нека видим всъщност как може да се предпазим от това да стигаме до скъпоструващи ремонти просто с едно елементарно обслужване. Нещо, което се прави на определени интервали. Ако тук е момента да отворя една голяма скоба, да сложа удивителна и веднъж завинаги да обориме мита, че маслото във скоростните кутии не се заменя. Няма нищо вечно, ние не сме вечни, колите не са вечни, скоростните кутии не са вечни и маслото съответно не е вечно. Така че, докато нещата са здрави, най-лесното нещо, което може да направим, е просто да обслужим нашата скоростна кутия. Типтрониците от ново поколение имат 3 вида масло и те се заменят на всеки 120 000 км. Като има особености, ако превозното средство е хибридно или пък е RS модел или пък S модел, маслото тогава се заменя на всеки 90 000 км. Нещо, което е елементарно, но масово се пропуска и за това клиентите страдате. Така че, за да си спестите страданията, нещо, което е в следващите стъпки, нека разгледаме заедно. Нашия типтроник има основна част, където е нашия мехатроник, съответно съединителните пакети. Тук имаме освен масло и филтър. Тази кутия е вече измита и виждаме, че няма никакви налепи. Но след малко ще видим нейния филтър, за да видим какво всъщност е било, преди да започнем да миеме кутията. Имаме второ масло в нашия преден диференциал. Основна грешка, която се прави тук, сменя се само основното масло. Маслото на диференциал остава същото, започва виене, после разглавя отново кутията, за да се оправят нещата. Съответно, трето масло на нашата раздатка. Ето виждаме. Тук отново се пропуска това масло при регулярното обслужване. Някой казва, това оскъпява процедурата. След това се отваря раздатката, лагера, който отговаря на опашката. Съответно, си имаме проблеми с него и заминава цялата кутия. Така че, общо взето, не си спестявайте абсолютно нищо, за да не страдате и да давате излишни пари за нещо, което е можело да се спести. Какво обслужваме тук? Плюс скоростната кутия. Отиваме към задния диференциал. Намираме заден диференциал от типа спортен. Знаеме, той има две масла. Има вътре съединители. Това не е обикновен диференциал. Той се обслужва на всеки 60 000 км или два пъти се обслужва за интервал от смяна на масло от скоростна кутия. Така, нека отидем до филтъра, за да видим всъщност какво се случва през тези 120 000 км. Докато нашия филтър е нов, той изглежда така. С течение на километрите, обаче той започва да изглежда ето така. В нормалната работа на нашата скоростна кутия се отделя фрикционен прах. Фрикционният прах насища нашето масло и то започва да се дистрибутира по цялата кутия, залагайки съответно налеп по цялата повърхност на кутията.
Това не е проблем за нормалната работа на кутията, когато маслото се обслужва на време. Когато обаче маслото не се обслужва и съответно ние си повтаряме историята, това е масло с long life интервал, всичко така е предвидено това масло да е вечно, този фрикционен материал насища нашето масло и започва да износва триещите се елементи в нашата кутия, съответно започва да поврежда нашия мехатроник, започва да поврежда клапаните и кутията започва да работи неравномерно. Нека видим само за 120 000 км каква тиня се е наслоила тук. Виждаме за какво става въпрос. Нещо, което и най-добрата кутия, ако трябва да работи с него, няма как да работи. Тук имаме едни магнити, които имат за цел да убират фрикцията. Виждаме и на тях какво се случва. И е това мазало. С него трябва да работи нашата кутия. И ние си кажем: Крис, кажи ми, убеди ме защо да сменям маслото на моята кутия. Всъщност няма за какво да убеждавам никой. Показвам нагледно какво точно се случва и на какво разчита твоята кутия. Следващия въпрос, който ти изниква в главата е какво масло да използвам. Ето, давам и този отговор. Маслото е единствено и само оригинално. Защо? Защото вътре в това масло има силиконова добавка, която хваща ето тази фрикция. И ето тук може да я видим много, много добре. Виждаме как буквално нашата фрикция е все едно в смола. Силиконовата добавка има за цел да свали цялата тази марсотия и цялата тази гняз в картера и да не позволява да се дистрибутира чрез маслото по цялата кутия. Съответно пък това е причината много хора да заменят маслото с алтернативно и много бързо след това да почнат да се оплакват, че кутията не е добре и така нататък. Всички сме чували такива истории. Така че спестете си го, използвайте оригинални масла, оригинални консумативи, някой, който знае точно каква е процедурата за смяна на това масло, защото след смяната има адаптации, има температурни амплитуди, на които се налива маслото и така нататък. Специфики малки, но могат да объркат цялата работа на кутията и да предизвикат скъпо струващ ремонт. За да не попадате в тази ситуация, винаги гледайте кои са експертите, които знаят какво правят и най-вече кой ви препоръчва оригиналните части. Защо? Защото той вече знае, че алтернативите не работят за вас и съответно реално погледнато има така, може би, интерес да случат нещата по най-добрия начин, защото помнете максимата, че никой не го интересува дали вашата кутия ще се щупи или не. След това и да отидете и да кажете, кутията не е добре, хората обикновено дигат рамене и вие оставате с проблема. Така че грижете се по най-добрия начин. Ако това видео ви е било полезно, споделете го, нека стигне до повече собственици на ВАК автомобили и нека повече скоростни кутии останат здрави.